Здравейте, аз съм Марко Лутяри и днеска иска да ви оправя една хубава, свежа и вкусна рецепта. И разбира се, ще почваме с домашна едросмяна лутеница. Ще мажем първо тесто с лутеница, ще настъргаме кашкавал, прошуто крудо, пресен рига, мащърка и малко бусилик. Сега ще го завиваме както роло. Сега ще го режем нагоре дебелината на 2 пръсти. Поставям в фурната на 180 градуса между 18 до 20 минути. Нашата пита е готова. Изглежда много хубава, изпечена добре. Сега ще аранжираме. Довършим с хубави свежи поправки, както бусилик, мащърка, прясна рига. И аз сте готов. От мен Марко Лутяри. Пожелавам ви бон апетит!